السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишния, които бях в различни страни, преди това на последователи на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, които бяха станали мъченици в битката Бадър, разказах за техния живот. Днес пак същата тема ще започвам. Този последователи, които днес ще разказвам, един е Хазрат Умара бин Хазл. Хазрат Умара разияллаху таала анху, нека Бог да е доволен от него, и от онези 70 последователи, които в бете Укба Сания участваха. Неговия брат Хазрат Амр бин Хазм и Хазрат Муабир бин Хазм бяха също последователи. Битката Бадър, Ухуд и в други всичките битки той участвал с пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. В битката победата на Мека той имаше знаме на Бану Малик. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави на него брат Хазрат Муаз бин Назла беше неговия брат на Хазрат Умара. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато почина, и хората, които отказваха от исляма и започнаха битка срещу мусулманите, той също участвал срещу тях в битката. Той беше с Халид бин Валид и в битката имама той стана мъченик. Неговата майка беше Халда бинт Анас. Абу Бакр бин Мухаммад разказва, че Хазрат Абдулла бин Сахал и земята хап на него и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че Хазрат вземете на него пари от Умара бин Хазл, той да се моли за него. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям той ще умира. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че вземете на него пари Умара, той ще се моли и Бог ще даде лек на него. Наистина пророк саллаллаху алейхи ва саллям този дам е дал на него, тази молитва е учил на него. Това не означава, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям наузбилла, че искаше че Умара само да се моли, особено на хората. Той е дал работа на някои хора, особените работи, и с това и баракати от Бога
и бъркати бяха и духовна сила беше от пророка Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. В книгата Ибн Шам пише, че мунафикин идваха в джамията и след това подиграваха с тях и подиграваха с религията им. И преди тях също те говориха един ден от измамниците, някои хора се събираха в джамията Наби. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на тях гледал, че те говорят помежду си. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за тях заповядвал, че изгоните на тях от джамията. Те бяха изгонени от джамията. Абу Аюб, Умар бин Кайс, който от Бану Амр бин Джалик Наджар беше, той когато не беше мусулманин, той пазеше идолите. Той ги взе от крака и вземи, че от джамията в хвани. Той каза, че о Аюб, дали сте изгониш на мен от събранието на Бану Салба. И след това той отиде по Рафа и той също взе на него и удари чамар на него и изгони от джамията. Абу Аюб каза, че о измамник, нека Бог да отива и да лече, защото си прокълнат си от Бога. И той след това отиде Зейд и вземайки неговата ръка каза, и също взе на него извън джамията и гони от джамията на него. След това Самара той остави двете ръце на неговите гърди, той падна долу. Той каза, Абу Мара, аз съм станал ранен. Тогава Самара отговори, о измамник, нека Бог да ти убива. Това наказание, което Бог е приготвил за теб, това е повече от това. И след това да не идва и до джамията на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. На газва Табук, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде при Табук, по пътя на едно място и неговата камила Кусва изчезна. Последователи и търсиха на камила пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Умар бин Хазм също беше при него. Той участва в Бейт Укба и беше участва в битката Бадър, както преди ви разказах. И Амр бин Хазм беше неговия брат. Някой разказва, че Умар Зейд бин Сарач беше с него. В онези хората беше, който пазеше камилите и другите неща. За неговата камилия беше камила. Той пазеше неговата камила и той беше евреин. И седалка пазеше за камилата и той беше от евреин и той показва своята измама. И Зейд също каза, който беше мусулманин, но беше измамник, мунафик. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той пита дали той не претендира, че той е пророк и той ви дава новините от небето и той самия не знае, че къде отиде неговата камила. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз Умар беше при него. Или Бог е дал тази новина на него, че един пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че един човек казва, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям нави разказва, че той е пророк и ви дава новините от небето и той самия не знае, че къде е неговата камила. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям отговори за това, че клянем се в името на Бога, аз не зная. Само това,
който Бог дава знание за мен. Аз не зная нищо за невидимото, но Бог разказва. И тогава аз разказвам на вас. И след това той каза да затваря и устата на този измамник, че Бог ми каза за моята камила, че това е в тази долина. И пророк се показва тази долина. И то неговата седалка е в едно дърво. И последователите отидоха и докараха камила обратно. И Бог затваря устата на този измамник, че той показва на пророка, че къде е камилата. Беки и Абу Наим разказват, че Умара отиде при камилата си и каза, че кърня се в името на Бога. Днес се очудвам, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че един човек казва, че Бог разказва това на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че Бог и разказва това нещо на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И един човек каза на Умара, че кърня се в името на Бога. Зайд каза тези думи, които вие разказахте сега на нас. Вие, които вие разказвате, че Бог каза тези думи на пророка, това Зайд каза на нас. Същите думи той каза на нас. Тогава Умар взе от шията на Зайд, той каза на своите приятели, о хората на Бога, че това беше земя в моите работници, аз искам да изгоня. И той каза на Зайд, че след това нямам никаква връзка с теб. Някой хора казва, че Зайд е искал прошка и някой казва, че той така измамеше на хората и така той умира. Хазрат Зад бин Нуайм той разказва това Мара, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, 4 неща са такива, които ще починява, той ще стане мусулманин. И някой отказва от един и другите 3 няма да дадат полза на него. Аз Зияд каза, че питах Умара, че кои са тези 4 неща. Той отговори: първо намаз, закат и постия и хаджлик. 4 са много важни неща и трябва да пазим тези неща. Закат и да трябва да не дадем закат и постия, когато човек е здрав, и хаджлик, който искат, те трябва да отиват там. 4 неща трябва да вярваме и трябва да изпълняваме тези 4 неща. Тези неща, те писаха тези книги, че мусулманите казват, че кой са мусулманин. Има и такива хора, такива ходжи има. Те казват на другите неверници и те имат различните неща, чрез които те казват, че така ще стане мусулманин. Другия последовател днес, Хазрат Абдулла бин Масуд, за него ще разказвам. Неговото кратко име е Абдурахман. Той беше от племе Бану Хузайл. Неговата майка Абд беше. Той почина 32 хиджри. Негова баща Масуд бин Гафир беше. Хазрат Абдулла бин Масуд е в началните мусулманин. Неговата Умар, сестра на Умар, Фатма, и неговия мъж, когато стана мусулманин, той също стана мусулманин. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям Дари Аркам, когато той отива, той преди приел исляма. Това място, където вярващите в Мека се събраха, Хазрат Абдулла бин Масуд каза, че аз бях 6-тия човек, когато приех исляма. Не беше другия мусулманин, освен 6 човека. Разказвайки как той приел исляма, Хазрат Абдулла бин Масуд каза, че аз, когато пристигна в тази възраст, когато знаех,
разлика за добро и лошото, когато стана момче. Окба един ден каза, когато той пазеше овса, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакр двама дойдоха. Пророк саллаллаху каза на мен, че о момче, имаш ли мляко? Аз отговорих, да, имам мляко, но аз ще пазя това мляко, не мога да ви дам. Той беше много добро момче. Пророк саллаллаху каза, че докарай едно овце, който не дава мляко. Аз взех едно овце, голямо овце. Пророк саллаллаху взе неговите крака и започва неговите гърди да постави ръце и се моли, докато започва мляко. И пророк Абу Бакр докарал едно нещо и пророк саллаллаху доел мляко и той каза на Абу Бакр пи. Абу Бакр пил мляко, след това пророк саллаллаху пил. И след това и пак каза на гърдите на овса, те станаха същите. Аз казах, че пророк саллаллаху и дайте на учете на мен това молитва. Тогава той постави ръка на моята глава и каза, ти преди си учил. Той каза, че аз 70 глави учих от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Наизуст знаел тези учих. За него Мирза Башир Ахмад Сахиб пише в книгата Хатамун Набиин, че Абдулла бин Масуд, който не беше куреши и от беше племе Узайр, той беше много беден човек. И Окба бин неговите овце той пазеше. След когато той стана мусулманин, той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и той стана много ученик се при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, фикх ханафи, и основава на неговите думи. И колкото знаеше религията, колко хубаво беше, за това има традиция. Ибн Масуд каза, че хората знаят, че аз от тях всичките повече зная книгата на Бога в Корана и няма стих и глава, че знам кога и къде беше откровен. И всичките казаха, че това беше истина, който Абдулла бин Масуд каза. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям 4 последователи, че посъветва, че да учете Корана. Един от 4 беше първо име Абдулла бин Масуд. Дебачата Сирul Коран, Муслим Мауд разилата разказва, че за това, че хората много искаха да наизуст знаят Корана, пророк саллаллаху алейхи ва саллям да учат Корана на хората, прави една група, които наизуст знаеха от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Те бяха най-големите учители. Тяхната работа беше да учат от пророка саллаллаху алейхи ва саллям Коран и да учат на хората. И след това бяха много последователи, които учиха Корана. Те 4 големи учители, Абдулла бин Масуд, Салим Мола Аби Узайфа, Муаз бин Джабал и Убай бин Каб. Първите са от приселили, двама бяха от Ансари. Абдулла бин Масуд беше работеше, Салим беше един робник, който беше освободен. Убай бин Каб, Муаз бин Джабал бяха главите от Медина. И от всичките групи пророк саллаллаху алейхи ва саллям взел един учител. На традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, онези хора, които искат да учат Корана, трябва да учат от тези 4: Абдулла бин Масуд, Салим, Муаз бин Джабал и Убай бин Каб. Тези бяха 4. Муслиман каза, които целия Коран учиха от пророка саллаллаху алейхи ва саллям или се поправиха своя Коран, но освен тях много последователи
те учиха Корана от тях също. В една друга традиция пише, един път Абдулла бин Масуд, една дума, чел различен начин, аз Умар спира на него, не така, трябва да учи, чете и така. Тогава Абдулла бин Масуд каза, не, пророк саллаллаху учил така на мен. Аз Умар взема на него и докара при пророка саллаллаху. И пророк саллаллаху каза на него, че той не чете Коран правилно. Пророк саллаллаху каза, Абдулла бин Масуд, чете. Когато той чел, тогава пророк саллаллаху каза, това е правилно. Аз Умар каза, че пророка саллаллаху, че тази дума ви учихте на мен с различен начин, че това е също е правилно, което ти учиш, четеш. А муслимът каза, това резултат докарва, че това знае, че само 4 последователи не учиха само от пророка, другите също учиха от пророка саллаллаху. Аз Умар, който питал този въпрос, че вие учихте на мен така, това показва, че Умар също учил Корана направо от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. В една традиция пише, че в Мека след пророка саллаллаху алейхи ва саллям най-първо и който четеше пред хората, то беше Абдулла бин Масуд. Тази случка е така, че един ден последователи се събираха и каза помежду си, че курайшите не слушаха Корана. Някой може да чете с висок глас. Абдулла бин Масуд каза, аз ще чета. Хората каза, че куфар ще ви дадат проблеми. Някой другия човек трябва да има, че някой ти си беден човек и ако някой друг ще чете, тогава неговото племе ще пази на него. Аз Абдулла бин Масуд, не се притеснявай. На мен Бог ще пази. Той имаше такава сила. Другия ден до сутрин, отивайки в мястото Ибрахим, той рецитира Корана с висок глас. Бисмиллахир рахманир рахим. Рахман уллам ал-Коран той четеше. Курайшите седнаха в събранието. Те се очудваха. Някой каза, че той чете от тези думи, които пророк Мухаммад мусаллаллаху каза. Всичките станаха и започнаха да бият на неговото лице. И на лицете започнаха, но той четеше колкото той искаше да рецитира, той рецитирал. След това Абдулла бин Масуд се върна пари и бяха занаси на неговото лице за чамарите. Другите последователи каза, че ние имахме страх, че хората ще бият на теб. Тогава Абдулла бин Масуд каза, тези враговете на Бога, те са нищожени пред моите очи. Ако искате, сутрин пак ще рецитирам. Последователите каза, не е толкова достатъчно. Ти си чел това, което те не искат да слушат. Аз Абдулла бин Масуд, когато приели исляма, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и поставя и на него при себе си, той служише на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на него, че когато слушаш моя глас и няма перде на вратата, веднага идва и когато има хиджаб или перде на вратата и тогава няма да влизаш, но ако перде няма на врата, тогава означава, че няма жени там, то може да влизаш. Той работеше всякакви работи на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, даваше обувки, където искаше да отиде с него, той отиваше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям казваше, че той вземайки перде стоеше. Той беше с Сайбур Севак в думите, известен пари Сайбур Севак, Сайбур Висад и Сайбур Нален също казват на него. Абдулла бин Масуд имаше много скрити съобщания. Той сложеше неговите чершафи и мисвак и нален, че неговите мисвак и даваше вода за вузу и даваше вода за капене и за пророка саллаллаху алейхи ва саллям и поправеше неговото легло.
Сахибу Сават казват, който пазеше легло на пророка Сасрам, на Лен Мубарак, неговите обувки също пазеше и ги поправеше. Затова той беше Сахибу на Лен. Той даваше вода за вузу, за измиване преди намаз. И в пътуването той работеше тези всички работи. Мили каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато се капеше, Абдулла бин Масуд правеше парде. Когато той спиеше, той събудваше на него. Той отиваше с сабията си с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Муса каза, когато се върнахме от Йемен, ние мислехме, първи път дойдохме, че Абдулла бин Масуд, че той е от семейството на Абдулла бин Масуд, защото той и неговата майка, те много пъти отидоха. Те отидоха много пъти в къщата. Той работеше, неговата майка също работеше там, че в началото, когато дойдоха в Медина, той също е от семейството на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Абдулла бин Масуд беше в двете преселване към Хиджра и преселване към Медина. Битката Бадр, Оход и Хандак, двете Ризван. Той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след него в джанга Ярмук той също участва. Той беше от тези последователи, на които пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал блага вест, че те ще влизат в рая. В битката Бадр Абу Джахел беше убит. Той също участва. Абдулла бин Масуд от Анас разияллаху анху каза, в края на битката Бадр пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, има ли някой, който да знае истинската новина за Абу Джахел? Абдулла бин Масуд каза, че Абу Джахел е много ранен в полето на битка и той ще умре. Афраз правиха в неговото положение така. Абдулла бин Масуд взе неговата брада, каза, ти си Абу Джахел? И той с много гордостта каза, че дали си убивал на някой по-голям глава преди мен. Първо беше от Бухари, Сахих Муслим разказва, че Абдулла бин Масуд, вземайки неговата брада, каза, дали ти си Абу Джахел? Абу Джахел каза, преди това, дали си убивал на някой по-голям човек от мен? И Абу Джахел каза, че аз не исках, че някой да убиват на мен от ръцете на земеделците. Двама момчета, които бяха от Медина, те убиваха на него. Втория халиф разияллаху анху също тълкува в Тафсир Кабир, как целият живот бяха в огъня и когато умираха, същото огън те имаха. Аз Абдулла бин Масуд каза, че след битката гледах, че Абу Джахел с раните, че плаче. Аз отидох при него и казах, че как си ти? Той каза, че не се страхувам от смъртта си и войниците ще умират. Но това имам болка, че двама земеделци убиваха на мен. И сега ти убивай на мен със своята сабия, но моята шия да останеше дълга, защото шията на генералите трябва да е по-дълга. Абдулла бин Масуд каза, че аз няма да изпълнявам твоето последно желание и ще ти режа от много кратка глава и така той убива на него. Муслим Ауд каза, че вижте колко голям огън беше, който изгаряше на Абу Джахел, че целият живот имаше огън, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който искахме да дадем вреда на него, това не дадохме на него. И това положение, когато той умираше, той имаше огън, че от Медина малките момчета биваха на него. И когато той имаше смърт, той последно желание имаше, това също не беше избъдено. И
и всякакви огнове той е взел от този свят. И така той умира. Когато Абдулла бин Масуд присели в Медина, Муаз бин Джабал той остана при него. Някой каза, Хазрат Саад бин Хесма при него той остана в Мека. Хазрат Зубайр бин Авам беше неговия брат в Медина. Пророк ﷺ прави брат на Муаз бин Джабал. В началните дни в Медина той беше много беден. Чунака пророк ﷺ, когато за после които проселваха, те останаха до джамията и Бану Зухра каза, че Абдулла бин Масуд да не остане при тях, че той е беден човек. Ние сме големи хора. Това пророк ﷺ знаел това. Той е на своя беден брат и служител каза, че дали Бог за това ми е изпратил, че да останете на мен така, че Бог няма да даде бъркат на този народ, където те не помагат на своите бедни братия. Това пророк ﷺ Абдулла бин Масуд дал място до джамията и Бани Зухра на тях до една ъгъл даде място. Ибн Масуд каза един път, той каза, че един път пророк ﷺ каза на мен, че четей сура Ниса пред мен. Абдулла бин Масуд разказва тази случка, че пророк ﷺ каза, четей главата Ниса. Той каза, че аз какво да рецитирам? Това Бог е откривал на вас, пророк ﷺ каза, че аз харесвам, че някой да рецитира и аз да слушам. Той каза, аз започнах да рецитирам, когато пристигнах до този стих. Какво ще стане, когато във всекия народ ще докараме един свидетел и ще ви правя свидетел на всичките народи. Тогава започнаха сълзи от очите на пророк ﷺ, каза, че достатъчно сядай си го. Един път Умар Фарук и оставяше мястото Арафат. Един човек дойде при него, че о Амирул Муъминин. Това когато той беше халиф, аз дойдох от Куфа, там гледах, че един човек той пише Корана. Той каза, че се ядосва, че кой е този човек. Той се страх, каза Абдулла бин Масуд. Слушайки аз Умар и има спокойствие, той имаше каза, че не знае някой друг човек да е по-добро да върши тази работа. Той може да пише стиховете на Корана. Умар каза през нощта, аз Абу Бакър и аз с пророка ﷺ преминахме до Абдулла бин Масуд. Той се молеше навафил намаз и той рецитираше Корана. Той стоеше и той рецитираше Корана. Пророк ﷺ и стана там и слушаше неговия. След това отиде в руку и прави сайде. Пророк ﷺ каза, че Абдулла, каквото ще се молиш, Бог ще даде на него. След това пророк ﷺ отиде там и каза, и някой човек се радва, че някой да рецитира така, както Коран беше откровен. Той трябва да учи от Абдулла бин Масуд. Мусlim Ахмед бин Хамбал беше това разказва. Хазрат Абдурахман бин Язид разказва, че отидохме при Хазрат Хузайфа и казахме, че дайте новина за този човек, който беше много близо до работата на пророка ﷺ. Неговата традиция той знае, както пророк ﷺ вършеше работа, че ние да учим знания от него и да слушаме традиция от него. Той каза, че най-близо до пророк ﷺ Абдулла бин Масуд беше. За традицията на пророк ﷺ
той толкова желаеше това да, че след смъртта на пророка саллаллаху, когато питаха въпрос на последователи, че с пророка саллаллаху с неговата работа, от неговите последователи, кой е близо до пророка, че ние да подценяваме на него. Тогава Хузайфа каза, че както аз зная, че върване, сядане, говорене и морала, характер, него Абдулла бин Масуд е най-близо до пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Затова, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че аз харесвам за моя народ тези неща, които Абдулла бин Масуд харесва. Това пише в книгата Бухари. Аркама разказва, че Абдулла бин Масуд на неговата характер и за смирение и предаността, той беше, хората сравнаха на него с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И Абдулла, синът на Абдулла бин Масуд каза, през нощта, когато хората се спаха, той се събуждаше за таджуд намаз. Аз на него, че той се молеше пред Бога, целия нощ той се молеше така. Аз Али каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ако иска да правя глава, без да питам на някой, то Абдулла бин Масуд беше. Друго място Али така разказва. Табкатул Кубра пише, от Али пишат, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мен, ако аз от мусулманите да правя глава, тогава може да правя глава на Абдулла бин Масуд. Абдулла бин Масуд каза, когато приех исляма, никога не се спах, когато слънцето излиза навън. Абдулла бин Масуд много обичаше на своя жена и деца, когато влиза в къща и разказваше някой с висок глас, хора да знаят. Неговата жена Зайнаб каза, един ден Абдулла идва в дома. Една стара жена имаше, сложеше нещо на моята ръка, че може би за бъркат жените правиха. Аз се страхувах, че Абдулла Масуд няма да харесва и скрих под леглото му. Той дойде при мен и седна и гледа, че какво това имаш в главата. Аз казах, това е тавиз. Той веднага взе това и хвърли на земята. Той каза, семейството на Абдулла, той няма да прави равен никога на някой с Аллах, Бог. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям слуша от него, че тавиз гънде е така, как да прави равен с Бога. Той каза, че аз когато бях болна, в очите има проблем, отидох при един евреин и излизаше вода. Аз отидох и взех тавиз от евреин и имах спокойствие от него. Абдулла бин Масуд каза, това всички са дяволски работи. За теб достатъчна молитвата на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. О, повелител на хора, премахни моята болка, дай на мен лек. Само ти си, който даваш лек. Няма лек, освен твоя лек. Такава лек, който премахва всичките болести. Абу Масуд, онези хора сега отиват целия ден и пият алкохол. И тези евреи и вземат от тях тези молитви и казват, че ние имахме здрав, ние имаме деца, това. Те всички неща са отговор за тях, които вършат такива неща. Абдулла бин Масуд един път при един приятел, Абу Умер, се срещна. Той не беше в дома си. Той прати салам на неговата жена и исках вода. Нямаше вода в къща. Тя изпрати равинка при съседа, тя да вземе вода. До дълго време тя не се върна. Сройница, който работеше там,
жена на Абу Мер, и каза, че ти си не работиш правилно, и каза прокълната си. Абдул скоро слуша, той саджада се върна след 20 ден. Аз Умер той пита, защо ти си се върнал след да пиеш вода? Той отговори, това е та жена, когато прокълни на своя слуинства, тогава помних думите на който на прокълнат. Ако той е невинен, тогава той се върна на онзи, който прокълни на теб. Аз слушах, че ако тя е невинна, тогава това прокълна ще се върне към мен. Затова той имаше страх от Бога и се върна там. Където има малко нещо, че Бог ще се ядосва, тогава той пазеше от тези неща. От Абдулла бин Масуд, той беше тънк тяло и неговото лице беше като жито, но той носеше много хубава дрехи, бели дрехи и носеше също парфюм. Хората знаеха, че той Абдулла бин Масуд с неговия парфюм. Абдулла бин Масуд един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че се качи на това дърво. Последователи, че гледаха на неговите крака са много тънки и се усмихваха с него. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, защо се усмихвате? Неговите добрини, че повече ще стане от планината на Охот. Абдулла бин Масуд неговите коса такава бяха до шията, когато се молеше, че изоставяше ги след своите уши. Заедно Мухаммад каза, че един път отидох при Умар разилата анху. Аз Абдулла бин Масуд дойде. Той беше на малък, че той когато седна, той скрива, той нямаше много дълг. Другите хора бяха много високи, че той беше скрит, защото той беше по-малък от другите. И аз Умар, когато гледа на него, се усмихна. И след това Умар се говори на него и се усмихва, той говори с него. След това Абдулла стана, когато говори с Умар. Аз Абдулла стана да не бъде скрит, когато се върна от там. Когато Абдулла Умар гледа, че той се върна и той гледа на него, докато той отиде от това събрание. След това Умар каза, че той е пълен с знанието. Масуд неговото знание за религията може да знаем от това, когато Муаз бин Джабал има време да почине. Той така посветва, че знанието и вяра има много високо място, който иска да получава, той ще има успех. И след това знание и вярата да учете. Муаз бин Джабал, 4 учители, които той каза, и то от тях беше Абдулла бин Масуд. След пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Умар, че изпрати на него да учи като мурабби за Ахле Куфа, хората на Куфа. И Амар беше гувернер. Той също пише че тези двама са последователи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и бяха и са много особени хора. Те са от Ахле Бадър, хората битка Бадър. Подчинявайте на тях и да подчинявайте на техните заповеди и слушайте техните думи. Аз на Абдулла бин Масуд мисля, че той е по-добър от мен за вас. Аз Усман разилата анху, когато в Абдулла бин Масуд беше много болен, отиде и пита, че дали вие имате някакво оплакване. Той каза, че питате за оплакване, че аз съм много слабости и грехове имам, затова оплаквам. Аз Усман пита, че искате нещо. Той каза, че искам милосърдие на Бога. Аз Усман каза,
дали доктор или лекар да изпратя, той пак каза, че лекар е прави на мен болен, че аз съм доволен каквото Бог иска от мен. След Усман каза, че да ви дам пари, той каза, аз нямам нужда за това. След Усман каза, че това ще помогне на вашите дъщери, че вие искате, мислите, че аз се нуждая от парите на моите дъщери. Аз дадох, заповядвах на моите дъщери, че всяка нощ да рецитирате сура Вакия. Слушах пророка саллаллаху, който всеки ден сура Вакия ще рецитира, той няма да остане глад. Толкова той поважаше в Бога, като звездите бяха тези последователи. Салама бин Тамам каза, че един човек се срещна с Абдулла бин Масуд и разказва него свое видение, че през нощта гледах на вас и това, че пророк саллаллаху е на високо място и вие се до мимбара на пророка саллаллаху. Пророк саллаллаху каза, че о ибн Масуд, ела при мен, че ти Абдулла бин Масуд каза, дали си ти гледа това видение? Тогава той каза, дали си ти си дошъл в Медина, че аз се почина тогава и след малко време той почина. Но преди да той да има самът, аз Усман раздел кога знае, че той е болен, той докара на него от Куфа в Медина. Хората казаха, останете в Куфа, че каза, че ние ще ви пазим. Но когато той беше болен, и Усман каза, че елате при мен в Медина. И когато той каза своето видение, и след това Усман прави така, че той каза, че елате от Куфа при мен. Въпреки че хората Куфа не искаха, че той да остане в Куфа и ще пази на него, но той каза, че това е заповед на халиф и аз ще подчинявам на него. И той също каза, че ще има няколко проблеми. Не искам, че тези да започнат от мен. Той се върна при халифа. 39 хиляди той почина в Медина. Аз Усман рецитира него джаназе и в Джаннатул Баки погребан. Когато той почина, той беше по възрастен от 60 години. В друга традиция, когато да почина, той беше 70 години или повече. Аз Абдулла бин Масуд, когато почина, аз Абу Муса каза на Абу Масуд, дали вие мислите, че Абдулла бин Масуд някой изоставил като неговите атрибути? Абу Масуд каза, че пророк саллаллаху при него, когато ние не искахме влизаме при него, тогава Абдулла бин Масуд можеше да отива при него. Когато ние нямахме в събранието при пророка саллаллаху, тогава Абдулла бин Масуд слушаше на пророка саллаллаху и беше при него. Как може, че някой друг човек да има такива атрибути? Аз Абдулла бин Масуд много подчиняваше традициите на пророка саллаллаху. Един път на Айша питаха, че кои са от последователите. Един последовател по-бързо да отваря постия и много бързо се моли. И веднага, когато има залез, той отваря постия и другия последовател и кой започва с правилно. Първо, те казаха Абдулла бин Масуд. Айша каза на него, че пророк саллаллаху така правеше, както Абдулла бин Масуд прави. Пророк саллаллаху също така правеше. За Абдулла бин Масуд има много традиции и случки има. В друго проповед ще разказвам. Нека Бог ни даде възможността да ние да вървим след тези и завезди на Бога и да ги подчиняваме. Амин.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر